Здравейте всички, аз съм Васко Геймник и днеска ще ви кажа какво си взех днеска. Така, това е едно чудо, което го видях в нета, който може да се види колко пари го струва. Тук аз ще го взех. Ето тук машин, пичове. Не е тук. Пише Hand Spinner Surf. Добре. Не ви сега какво е това, пичове. Видях го в нета и мисля, че е добре и ви да си го вземете. Така. Нямах време да го правя. Клипа. Не имах много време, в колата съм. Имам почивка от работата. И преди един час го взех. Мисля защо не да направя един Xbox и там как се казва нещо добро с английският. Момент. Опа. Добре. Не, това е машини. И наистина не знам какво е това, често казано. Съм допърна на камерата е така. Как се върти това, пичове, кажете ми? Бре, аз дори не мога да го фана, бе. И се върти така, пичове. Цял ден се върти така. Избирате ли? Извинете, че ногтите ми са толкова голями, пичове. Чакай. Не, това е, пичове. Надявам се да ви спомогнал. Ако ви харесва, включително натиснете лайк бутона и дизлайкнете, както решите ви. Да ме се тая и се абонирате за мен. Ще се зарадвам, ако има такива хора, които се интересуват от мен. Пичове, оставете един коментар, един лайк, абонирайте се и споделяйте с приятели. Между другото, тук съм някъде. Това е бахте якото тук машини. Пичове. Бахте якото тук. Това е бахте яко. Добре, пичове. Живеем приятен ден и успешен петък. До скоро!